Аз съм доктор Людмила Емилова. От 31 години, откакто създадох медицински център доктор Емилова, лекувам пациентите си с омекотена форма на лечебно гладуване по системата на българката Лидия Ковачева. Красимир Милев, главен лекар на център доктор Емилова. Работиш повече от 26 години в центъра, специалист по алтернативна и конвенционална медицина. Имаме над 51 000 пациенти от цял свят, които една част от тях многократно посещават клиниката, даже няколко пъти в годината. Запознахме се с тях през лятото на 22 година по повод необходимостта да обновим нашия уебсайт. Имахме нужда от един съвременен, хубав сайт. Една моя пациентка ми препоръча фирмата ExpandX и съм изключително доволна от този факт. Свързахме се с ръководството на фирмата и осъществихме мечтата ни да имаме един перфектен сайт. След проведен разговор, те ни представиха проект, по който ще работим и работата започна есента и до края на годината новият уебсайт беше готов, изграден с новия дизайн, с снимковия материал, с видеята, които те заснеха, така че те предоставят една комплексна услуга, която дава възможност всичко да бъде обновено и вече представено в един абсолютно нов вариант. Точно това имахме нужда и това бих ги препоръчал на всеки един. Хостването на сайта, т.е. разполагането му на съответното място, изграждането му от нулата, заедно с един нов дизайн и снимков и видеоматериал. Освен самото изграждане на новия уебсайт, те ни предложиха заснемане на подходящ снимков материал и видеозаписи, които също да служат като един вид цифрова реклама. Така по този начин на уебсайта вече има един абсолютно завършен вид, изглежда много красиво, той е модерен и по този начин много наши бъдещи клиенти могат да стигнат до нас. Много съм доволна, освен от всичко друго, но и от това, че те много за кратко време дадоха възможност чрез сайта да се продава нашата книга. Ние всъщност за първи път имаме книга след 30 години работа на центъра. Главната революция на доктор Емилова се казва. И продажбите нараснаха неимоверно много, откакто и в сайта имаме приложение, в което онлайн да продаваме книгата. Ние сме на едно от първите 30 места в класациите на книжарница Сиела, която най-много продава нашата книга, между всички български и чуждестранни издания. Сайтът ни има изключителна роля това да се случи. Сега предстои сайта да бъде освен на български и английски, на още няколко езика. Надявам се с тяхна помощ да осъществим и тази наша мечта. Много е приятно и лесно да се работи с тази компания, тъй като това са професионалисти, които знаят как да решат всеки един проблем, откликват изключително бързо, комуникира се лесно. За всяко едно нещо реакцията е адекватна и това дава възможност за много бързо развитие на нещата и довеждането им до един успешен завършек. Много бързо откликнаха на всички наши желания, създадоха един изключително успешен сайт и всичко, което искахме да се случи, се случи. Имаме всъщност сайт, който е мерцедеса на, така да се каже, на сайтовете. Препоръчвам на всички, които имат нужда от хубав сайт, съвременен, модерен и от хора, които бързо да откликват на техните молби и желания, така че всичко да бъде окей. Би ги препоръчал на всеки един, който се интересува от подобен тип услуга.